Някои живеят в бъдещето, други в миналото. А има и такива, които пътуват в бъдещето. На пръв поглед тази теория звучи налудничава, да пътувате във времето. Но през годините не малко пъти ученици са натъквали на именно такива личности. На хора, които са пътували във времето. Между другото, какво е вашето мнение за хората, които пътуват във времето? Според вас има ли такива хора или не? Бих се радвал да видя вашите коментари под този видеоклип. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Приятели, днес в този видеоклип отново ще се убедите, че има хора, които пътуват във времето. И това, което ще чуете, меко казано, ще ви шокира. И много ще настрахнете. Понеже бъдещето идва, ние няма как да го избегнем. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Здравейте, вие сте в канала на Айхан Инфая и това е моето поредно видео на тема пътуване във времето. Ако не сте гледали предходните ми видеоклипове на тези теми, то в моя канал може да ги намерите. Приятно гледане! Ноа. Не толкова отдавна в YouTube е било публикувано много странно видео с мъж на име Ноа, за който се твърди, че е пристигнал от 2021 година. Видеото е набрало над милион гледания и всички са се чудили дали е истина или фейк. Лицето на човека е скрито и гласът е със специална обработка. Видеото започва с надписа, че той е от Южна Америка и че е участвал в някакъв правителствен проект. Сега той страда от анорексия и депресия поради факта, че в продължение на много години е пътувал във времето. Той е на около 50 години, но изглежда не повече от 25. Това е така, понеже е приемал лекарства против стареене. Той крие лицето и гласа си, защото се страхува за живота си, но искал да каже истината за хората. Според Ноа, той искал да сподели с хората, че през 2003 година са открили възможността за пътуване във времето, но това се е пазило в тайна и само няколко много строго секретни организации го използват. Той е споделил, че е заседнал в 2021 година. На видеото се вижда и чува как той плаче. Според неговите думи, през 2028 година възможността за пътуване във времето ще е отворена за всички. Той също отбелязва, че ще има ново устройство, подобие на Google Glass, и че Доналд Тръмп отново ще бъде избран за президент на САЩ. Той също е споделил, че в бъдеще ще има още повече подобрени електрически автомобили и хората ще бъдат много по-зависими от виртуалната реалност. В края на видеото той е благодарил на слушателите и е пожелал на всички успех в бъдещия живот. Естествено, това съобщение е предизвикало много скептични коментари за истинския пътешественик във времето. Той е споделил много малко за бъдещето. Дали е знаел още неща, за които просто е решил да си премълчи, ние не можем да отговорим, но казаното от него вече се вижда как се сбъдва в наши дни. Мелвин Уилсън. Пътуването във времето е една от най-старите теми за писателите на научна фантастика. Повечето хора вярват, че пътуването във времето е невъзможно, но когато се появят хора като Мелвин Уилсън, все още има някои съмнения. Мелвин Уилсън е успял да спечели огромна сума пари 4 пъти в рамките на 10 години. Той самият казва, че е преследван от невероятен късмет, просто са на точното място в точното време. Американският гражданин Мелвин Уилсън, който живее в Вирджиния, през последното десетилетие е спечелил големи суми пари от лотарията. През 2004 година той е спечелил първите си $25 000 и година по-късно е успял да спечели 1 милион и вторият път половин милион долара. Последният път, когато късметът се усмихнал на Мелвин Уилсън, е било през 2013 година, когато е спечелил още $500 000. Късметлиятът също споделя, че е бил на точното място в точното време. Въпреки това, хората вече спират да вярват в думите на Уилсън, подозирайки го в това, че той е пътешественик във времето. Въпреки че това е абсурдно обяснение, но все пак звучи по-правдоподобно от факта, че момчето го гони късметът. В момента на Уилсън вече е забранено да влиза в много различни казина и игрални заведения. Само за няколко години той на практика е фалирал няколко лотарии и игрални зали. В Съединените щати има организация, състояща се от доброволци, които се занимават с дейности като търсене на пътници във времето. Според тях, гостите от бъдещето идват при нас както за научни цели, така и за комерчески задачи. Един от ловците на пътешествениците във времето е споделил, че са наблюдавали Мелвин Уилсън от дълго време и вече са събрали някои доказателства, доказващи, че той е пътешественик във времето. Може би той е нелегален пътешественик във времето, който е дошъл в нашето време, за да се отпусне и да спечели малко пари, да ги поставя в банката и след това да се върне в бъдещето и през цялото време да е просто богат.
Всичко описано е по сюжета на филма Завръщане в бъдещето. Изследователят, който следва Уилсън, намира лист хартия с цитати, паднала от книга на пътешественика. Не минавайте. Запишете борсовите котировки и резултатите от спечелването на лотарийните билети. Това ще ви позволи да оцелеете във варварските условия на миналите векове. Ако по някаква причина възвръщаемостта ви се забави, в същото време не забравяйте, че има още един човек, който претендира за печалбата от лотарията. Опитайте се да не влизате в контакт с вашите съвременници. Бъдете внимателни и предпазливи. Честите облаги могат да представляват интерес за службите за сигурност и медиите. Уилсън е пренебрегнал последния съвет. Американските разузнавателни служби вече са се интересували от неговата личност и живот. Дори има специален отдел, занимаващ се с такива нестандартни проблеми. И въпреки, че в момента не могат да докажат, че този или онзи човек е пътешественик във времето, но пренебрегването на фактите би било просто безотговорно. Странната картина. Картината Господин Пинчън и селището Спрингфилд от художника Умберто Романо, който е изобразил срещата между английски заселници и индианците, състояла се в Масачузетс през 17 век. Картината може да е доказателство за пътуване във времето. Уилям, който е известен като успешен търговец на кожи, е смятан за основател на Спрингфилд. Той е изобразен на снимката заобиколен от индианци. И сред тази доста хаотична сцена има един предмет, който изглежда много необичайен за онова време. Колоритен индианец с пера в косата, седнал на преден план, се е взял в малък черен правоъгълник, много подобен на модерен смартфон. Картината е нарисувана през 1937 година. Събитията, изобразени на платното, са от почти 400 години преди появата на смартфоните, а самата картина е нарисувана почти 70-летия преди изобретяването на iPhone. Художникът е починал през 1982 година. Не е направил някакви конкретни коментари по тази интригуваща тема. Да, това нещо наистина изглежда като смартфон. Има прилики, дори в начина, по който го държи в ръката си и се фокусира върху него. Това е споделила доктор Маргарет Брачак от Пенсилванския държавен университет. Въпреки, че някои смятат, че тази снимка може да е доказателство за пътуване в миналото, историкът Даниел Браун смята, че мистериозният обект всъщност е обикновено огледало. СМС от бъдещето. Мистични явления са започнали да се случват с телефона на Анатолий Гришин месец преди рождения му ден. Той е получил съобщение, състоящо се от иероглифи. Бил е изпратен от неизвестен номер. СМС-а се е състоял само от дата 1 януари 2400 година. От тогава на всеки няколко дни неизвестният номер е изпращал съобщения от бъдещето до човека, който до ден днешен не е възможно да се дешифрира. Когато човекът е получил първият си СМС, той не е обърнал внимание, след което съобщението автоматично се е изтрило. Съдържанието му е било забравено. Никога не се знае кой може да се пошегува и да се опита да изплаши вас с такъв символичен код, но когато е започнал да получава второ, трето и четвърто съобщение с иероглифите и датата 1 януари 2400 година, човекът не е мислил дали това е някаква шега, а веднага е записал всички съобщения и се е опитал да ги дешифрира по някакъв начин с помощта на свой компютър. Но само няколко от тях са били разпознати. Знаци наподобяващи букви от латинската азбука. Общият смисъл на съобщението е обягвал на Анатолий и тогава за всеки случай той е решил да се обърне към мобилният си оператор. Аз се обадих на оператора и попитах откъде идват тези СМС-и. Помислих си, че може би е шега, но се оказва, че тези съобщения не са били записани в базата данни. Сякаш никога не съм ги получавал. Предложиха ми да си сменя телефона и след това дълго време аз не получавах СМС-и. И месец по-късно отново е дошло съобщение. Отново с иероглифи, но този път датата е била 2042 година. По никакъв начин той не е можел да разбере откъде идват тези съобщения. Може би Анатолий прекалено много се е интересувал от паранормални активности и просто е трябвало да спре и да не обръща внимание на тези съобщения, но нещата са били много объркани. Скоро след всяко получено съобщение той е забелязал, че с него се случват странни неща. Сякаш те са били предупреждени за наближаваща опасност. Може би това е бил някой грижовен човек от бъдещето, който е искал да го предпази и защити, или може би това е просто нечия коварна шега. Всеки трябва да се направи изводите сам. Но искам да подчертая, че последното от следващите години вече е получено от много други хора, които са споделили своя опит в интернет. Интересното в случая е, че датите за всеки от тях се променят. Някои пишат от 2023 година,
някой от 2080-та. Всички съобщения са свързани с едно нещо. Те са написани в неизвестен и нечетлив език, но тук скептиците на свой ред са обърнали внимание на факта, че самите получатели на мистериозните съобщения имат нещо общо. Всички притежават телефони на една и съща марка. И дори при смяна на устройство пак избират между моделите на тази компания. Може би това означава, че посланието от бъдещето може да се окаже обикновена системна повреда. В началото на видеоклипа ви попитах какво е вашето мнение за хората, които пътуват във времето. Съществуват ли или това са просто митове? Бих се радвал да видя вашите коментари долу под този видеоклип. Както знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен е удоволствие. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Какво не ви хареса? Долу в коментарите вие преспокойно може да споделите вашето мнение. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеа от мен в YouTube, а това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. И очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеоклипове. Чао, приятели! И до скоро!